Няма ли помогнеш съм изнесен? Не, за кой да с такива армии? Аз ресурсите ми стигат за колко? Три батала. Четири. А само ще бъдат ресурсите, няма. Лучи батала някакъв. Е, як. Трябва да направя. Нищото... То са не това. Тия бази не мога да удържат копията това. Открих си лабораторите са безполезни от тъгла, в което... Това е едно кръгче тук да им коста. Аз... Аз само си минавам, бе. Сега е много лесно се предава, не може. А това не е моя компютър, той предава. Аз тот не мога да им удържа атаките, мая.